Това за мен ли е? Колко сладко! Вау! Това е толкова яко! Благодаря, бабо! Нямам търпение да опитам парче. Тортата изглежда толкова вкусна! Нека да опитаме. И на вкус е още по-добро. Обичам го. Благодаря ти. О, моля, миличка. О, виж това. Какво е направил брат ми? Толкова е красиво. С форма на сърце. И аз те обичам, братко. Да. Нека опитам този кейк. О, виж цвета отвътре. О, вкусно! Това е невероятно! Благодаря, братко. Толкова е хубаво. Моите Малтизърс! Знаеш колко ги обичам. И виж тези киткат барчета отстрани. Не мога да спра да ям. Да, искам още. Мечта се сбъдна. Благодаря ти, братко. Всичко е за теб.